Спорт в обектива по канал 3. За САЩ не сте си променили мнението, сигурно. За щатите? Да. Казах, такава държава няма. Това е хотел. А има ли басейн? Има два, с солена вода. Тихия и Атлантическия. Това е хотел. На пребиваващи временно. Колко звезди? С няколко звезди. Как няколко цели? 50? А сега да чуем защо чужденец не става треньор на български отбор по футбол. Аз бях за български треньор и това съм го заявил. Защото ще дойде чужденец, той не знае, това го казах, не знае с какво се замезва сливовата ракия. Нашите футболисти ще го научат с повече тренировки и фиркане като за световно. Защото ще дойде чужденец, той не знае, това го казах, не знае с какво се замезва сливовата ракия. Той сигурно не знае кисело зеле как се прави. Мани ги такива. Ако искат да се учат, да гледат сите българи заедно по Евроком България. Я дай тъпана тук да го ползваме за една работа си. Не може да не се почерпим, аз съм се приготвил за това нещо. И това най-накрая. Да се знае. И така де. Диригента раздаде нотите и сега свиренето може да започне.